Знаете ли, че липсата на Facebook страница може да струва на бизнеса ви клиенти и приходи? Facebook е най-голямата социална мрежа с милиарди активни потребители месечно. Създаването на бизнес страница ви позволява да достигнете до тази огромна аудитория и да представите продуктите или услугите си ефективно. С бизнес страница във Facebook можете да публикувате актуални новини и оферти. Комуникирате директно с клиентите чрез съобщения и коментари. Изградите доверие и лоялност към вашата марка. Провеждате таргетирани рекламни кампании за максимален ефект. Освен това, Facebook предоставя инструменти за анализ, които ви помагат да разберете по-добре вашата аудитория и да оптимизирате маркетинговите си стратегии. Не оставяйте бизнеса си в сянка. Създайте своята Facebook страница днес и започнете да изграждате силно онлайн присъствие. Ако това видео ви беше полезно, харесайте го и се абонирайте за още съвети по дигитален маркетинг.